Ох, бати, ние ще направим такова някакъв саунд бит с прозяване и кихане. Апчи! Апчи! Това е твоя работа, Василе. Нали, да го сгубя после. Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мен е Монстъра и добре дошли в днешният епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да не забравяйте, че може да използвате и промокодовете HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG. А сега да започваме. Така, имаме панда, boot, map, трон и моторбайк. Искаш ли да направим панда с кунг-фу пръчка? А? Панда с кунг-фу пръчка? Да. То панда ще се падне, така че няма смисъл да гласуваме. Добре? Чакай, гледаме да речем кунг-фу панда, нали? Да, да речем. Добре, защото аз не го знам как изглежда това създание. На къде го правиш? Не мога да разбера. Аз не разбирам. Почини го ти, за да знам. Монстър е. Така. Другия крак къде ще му е? Монстър, ще играеш ли? Еми, айде! Ще да видя как изглежда, съжалявам. Да, то е ясно. Няма нищо в интернет за тази дебела панда. Ако искаш, можем да я направим с дигнат крак, дето бие шут. Чакай, мога ли смока я направим? Искаш ли? Не. Ти пък я направи и кажеш ти да удари в земята за малко. Вдигни още един блок кафяво. Така. Не, това трябва да има окраска някакъв. Да. Така. Сега ще сложим украсата. Ти си я измисли. Това ще е колана. Ето така. Оле, майко, виж. Чакай. Какво направи? Е, колани направих. Давай, айде. Ето така. Бронирана. Мали какъв тумбак. Абе, петна има ли по корема той нещо? Не. Така. Също се тук може би още малко ще го дръпна напред. Така колената да и направя. Да има някаква 3D форма. Според мен изглежда добре. Добре. Ногти има ли на краката? Черни имам. А не, кафяви ногтенца. Не, черни ногтенца. Не мога да видя пред хората. Ма, остави малко гап между тях. Ети как като някакъв динозавър. Не, върни. Като някакъв динозавър вика ужас. Стой, давай прави, че нямаме време. Ето слоих някакви тук отгоре уша, ама той не се вижда. Давай бе, човек, запълвай! По-висока! Стига толкова корем. Така. За нагоре главата. Не, още не главата. А, има черно петно, верно. Така, стой. Аз. Давай. А, той по този начин черното. По какъв начин? Така. Дори не знам какво гледаш точно. Направи го точно. А, да. Ама тука две парчета. Ей така. Видях, че има някакво такова. Давай, имаме 3 минути. Прави ръката, аз ще правя главата. Аз ще правя дебелата дундеста тиква. Какво да я направя? Много ли дебела да я направя тиквата? Да, мога да бела с малки ушенца. Ръките не правя, така ли? Да, направи и ръките. Много дебела и бузите, ще направя са. Право ще и пръснат бузите. Ей така ще е главата. Тук отзад ще и почват ушите. Другите ръце за пръчка. Тук
буските отстрани. Чай, че този път ще направя малко по-интересно оформена. Да не е един обикновен кръг. И накрая време няма да ми стигне. Трябва да направя хубава пръччица. Е така. Ела. Имам идея за пръчката. Главата трябва да е много по-високо обаче. Монстре? Дай, чакай само. I need help. Ще получиш малко. За първи път май няма да ми стигне време да запълня. Една минута! Айде, заминахме. Как да ти помогна? Ще направя черното петно около окото. Какво черно около петното? Ушите ще уши направя също. Ушите направи! Очите и трябва да са някакви... Готови са и ушите. Ето така, точно, точно се, браво! Да, ма другото и коши е криво, защото... Добре, ще ги свържа просто, дай. Не ги свързвай, не ги свързвай, така ги остави. Така изглежда с едно и с една вежда, бе, яко е. Ето така просто, виж. Ето така. А направи ли това? Кое? Добре, стой. Така. Ушите са и малки. Так, точно, виж ги в... Стой. Някъде. Ей, тука само едно такова сложи кръгче. Не, така е грозно. Какво ѝ направи? Ето тука има някаква... Тя шапка имаше ли? Не, няма да направим никаква шапка. А това какво ѝ го направи отгоре? Има някакъв... Добре. Кунг фу панда! Майко! Какъв е този булдозер? Хубава панда репорт. Това е някакъв пудел. Е, това е кунг фу панда, как? Като я направя и така. Погледни игра. Това патица ли е? В естествения и хабитат. Ай, тя си щупила врата, брат. Тя са струли на различни страни. Това е нещо толкова черно, че забива, да. Ужас, дявол. Стига бе, аз като писах кунг фу панда, това го намерих в интернет, копирано! Его нашето якото. Нашето си импровизирана! Такава не може да намерите втора толкова грозна. Е как бе, знаеш коя е яка? Това ми е едно от любимите неща, които сме правили. Това е най-якото нещо. Какво е това бе, брат? Мама панда и бебе панда. Това какво? Агент панда под прикритие. Хелуинска панда. Нямам думи. Втори сме! С 154 точки. И това ли би? Това ли би? Това е щупена. Погледни, има дупки, крива е всичко. Васе... Мишка панда, пак е панда. Ядосан крал пингвин. Мишка не сме правили. Мишка. Чакай малко. Как? Сплинтер. Май, като това дека... Да, монстре, виж, ще правим ли канавка? Не. Канавка ще правим ли, вика? Какъв цвят ще го правим, защото има сиви версии, кафяви версии. Ай, кафяв ще го правим, кафяв плъхец. Едно, две, три. Той имаше нещо на глезените. Така. Добре, дигам. Това му е глезена. Ще му е сега другия глезен. Така, малко разчекнат го направих. С какви дрехи беше? Сиви, нали? Добре, давай. Оп, той беше някакво като палтенце или какво е? Да, не знам. Все едно рокечка. Така, чай ще му сложа коланчето. Давай ти нагоре. Майко гласа ми. Ето да е като колане. Съжалявам, ама тук няма как да излизам. Ето така. Добре, точно го направихме, не мога повярвам. Давай нагоре. Как се правят ръце? Дай му направим черен колан. Давай направи. Смени го. Ще направя черен колан. Топ му е колана. Ръцете как ще ги правим? Добре, пак взем кафяло. Как?
Така, така. Права му тояга. Трябва още по-надолу така да му виси. Добре, добре. Не мога да намеря тояга. Е, да можеш. А тук да му направя ли такива онова? Стой. Гледай са. Стой. Какво правиш с другата му ръка? Аааа, то не ми дава това да го взема, нищо. Какво правиш? Сега ще видиш, стой. Поне го направи отволна, защото другото го направи. Не. Добре. Главата ти ще я правиш. Ей, такова. Ще му направя зъбче. Това да му го оставя ли, виж? О, да. Само че е малко по-дълго, още една идея надолу. А, ето бъгна. А, ето така. Но не дали да са черни нунджабата? Откъде да знам? Ще ги направят черни. Добре. Давай то главата на този плъх е най-важна. Остави му цуната аз да му я направя. Добре. Така. Аз тия плъхообразните създания ги умея за муцуни. Че не го копирам сам. От другата страна същото. Така. Това ще му го направя само с кафяво. Или по-скоро няма ли някакво друго кафяво? Не, има само едно кафяво. Чакай да видя нещо за мустака. По-скоро да му го направя сип мустака. Ето така. Само че единично. Тук ще трябва да използвам отзад обаче. Опа, имаме проблем. Това не ми дава да го използвам. Ще трябва малко да импровизирам за жалост. Така. Добре, монстър, нямаме време. Виж, пи остро ще му направи, хей така. Добре, добре. Ето заради това единствено не искам да работя с вълна. Абе нищо, то там е малко разнообразие в цветовете. О, виж, пияки вежди стана. Стига, това не го прави. Не бе, така е добре, добре. Спри, перфектно, Васев, моля те. Е, така. Не, ето така. Много му е плоска така главата. Черно. Добре, накъде го притискаш да не ти е плоска. Чакай. Не, стой! Зад занимавай да не го... Така добре ли е за очи? Бързо му служи беличко. Беличко по очите му служи. Как бяло? Няма ли сиво по-добре? Какво направи, Василе? Стой. Така! Не бе, там трябва да има! Така! Добре! Бомба е! Какво? Това е домашен плъх, бате! Това е крокодил! Нашия мишок! Ядосан! Връчката му става много малка така, като го направихме с чакъв. Добре! Интересно ми е как си му направил щупената ръка обаче. Коледен плъх, който пуши? Интересно. Защо всички правят сладки плъхчета? Чакай, моля! Ето го, ето е пични и разби. Еми, джиджи. Това не е ли котка? Как се летеше нагоре? Спейс ли беше? Когато не знаеш как се лети. Ау! Отвратително. Това е сгазено. Нали? Плъх със сиренце. Да, има формата на котка. Плъхченце! Добре, това е сладко, ама и то умряло. Мале, помислих си, че цялото е плъх. Добре, този е от канавка. Това не е ли да татуи, бе? Не знам, два са. И ние сме пети, брат! Пети! Не мога да повярвам! Добре, това е добро, ама и нашето, мисля, че второ място си го заслужаваше. Е, затова ти казах, че това ще ни размаже. Аз дори не го видях отново. Еми не знам, второто място според мен тука си беше заслужено.
Ами хора, до тук ще приключвам днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!